Хайде да направим едно неделно почистване на кухнята заедно. Аз лично много обичам да използвам парочистачката в кухнята, особено за повърхности и предмети, които имат пряк досег с храна. Някак си ми дава по-голямо спокойствие, без да пръскам препарат навсякъде около плота и нещата, които после да използваме за хранене и готвене. И абсолютно препоръчвам парочистачките за почистване, особено за семейства с малки дечица, без да конкретизирам никакви марки. Изсипвам в стъклен съд лавандула, която ще отиде в дрешникът. А ако случайно децата я разсипят преди това, нека поне вкъщи да ухае прекрасно. Започвам да минавам всички повърхности, като аз харесвам да използвам етил спирт от 70%, а другият верен помощник е тази прахосмокачка за акари, защото явно в този дом не допускаме никакви невидими гости. И така, след около няколко часа, един лек нервен срив и преосмисляне на житейските ми избори, вече е готово.